Какво става, хора? Аз съм Александър и завръщаме се с епизод на Brawl Stars. Точно така днес ще играме Brawl Stars. И да, това ми е най-малкият акаунт, който виждате в момента. Имам още два, които единия е Марко, другия Ice Mortis. Марко е на един мой приятел, така че сега влизаме в Марко и после в Ice Mortis. И да. Добре, ето вече сме в акаунта на Марко. Ето. И да. Днеска ще играем Brawl Stars, така че сам мисля да играем от акаунта на Марко. И ще вдигаме Мистер Пи. Да, Мистер Пи ще трябва да го вдигнем, защото ми се падна наскоро. И не съм го вдигал. Ще играем на соло, защото там имам мисия. Тук по Хамстър Ганг. Да, може и вие да влезнете в този клуб, ако искате. Да. Този Байрон, ето този акаунт, е акаунта ми от таблета. Аз съм, нали, президент. И да, нека да започваме. Започваме първа игра. Реших отново да се завърна, просто защото така. Просто казах си, аз ще продължа да снимам. Да, вече сме 14 абоната. 14 абоната, бро. 14 абоната. Което е супер много и много ви благодаря. Да. Така, така, така. Ето тук имаме малко кутийка. Кутийка да си вземе, моля. Добре. След малко ще играме и Ice Mortis акаунта. И да, в следващия епизод ще вдигаме нещо от Ice Mortis. Абе да, всеки епизод ще играем по един акаунт. Така че да, например първи един от епизодите играем от 4 от Magikians. На следващия играем от Marco акаунта, след което Ice Mortis и така. Добре. Пускаме Play Again. Така, добре. После може да изпълни някоя друга мисийка. Така че да. Арабе. Добре, явно е така, ще трябва да го държа. Така. Пишете в коментарите дали гледате аниме, защото аз започнах да гледам едно аниме. Като много кефи, много му е дълго името. И го забравих. И съм на епизод 5, скоро ще гледам 6. Всъщност аз свърших епизод 5, сега ще гледам епизод 6. До вечера, може би след няколко часа. Да, добре. И да, много съм купи. Мистер Пи, Славичек. Ще играме с Едгарчето. Добре, отиваме от първия акаунт да играем. Следващия епизод ще играем от този Марко и после от другия. Така. Ла-ла-ла-ла. Ще играем на баунти, защото имам много мислене. Него с... Добре, ще играем с Пайпер. Нямаме мислене, но много добра тук, така че започваме. Вим какво ще стане. Така, ще има анбоксинг в пети епизод. Не, всъщност в първи, трети, в шести епизод ще има анбоксинг, може би. Да, в шести епизод ще има анбоксинг. Значи очаквайте. Да, очаквайте и други видеа на други игри. Всъщност не, не знам дали на други игри. Но, със всички ще кажат. Майнкрафт има, не, нещо така. Не, няма да има Майнкрафт. Майнкрафт остаря и вече не ми е толкова кеф, не е хейта. Ето пък съм ни огромен фен. Да. Пред доста ме кефеше, просто бях пристрастен към нея, но вече не е смисъл на всяка да играят, на село и да училище, някъде другаде, просто я играят постоянно. Така. Да, Пайпер е доста добра на този мап. Розата къде отиде? Добре. Много ми лаги, защо така? Имам хубав интернет. Уж. Май нещо не е така.
Можем да последвате в TikTok AlexKra53. Ще оставя айстранейма си долу в описанието, да ме последвате. А може би линк към акаунта ми, не знам. Но по-скоро айстранейма. Да. Сега скачаме тук, защото и Булу ще ми се навре и мечката. И общо зато беше ужасно. Добре, тук аз най-много ги кера от нашия отбор. Да. Ако не съм старт плеер, просто не знам. Оп. Добре, искам старт токени, искам биг боксове да се падат не от брал паса, да се махнат от брал паса. Искам си нормалните боксове. Просто брал пас, бе, брат. Развалиха играта тотално в 2019, като включиха брал паса. Изключиха и джемовете от кутийките и общо взето цялата игра стана трашка. Но по-ще я разцъквам за фън. То не е, че някакъв фън стана. Добре. И я вдигнахме пети ранг. Да, ме плея гейм. И отново продължаваме. Еее. Най-много ги хера нещо. Така. Само един да бъде. Плея гейм нещо. Така. Къде? Оп, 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 и те имат пайпер, мамка му. Те имат пайпер, значи. Добре, в момента съм в обувки в стаята и ми е малко странно, защото доста време не съм бил с обувки в стаята. Те са нови, затова съм с тях, иначе няма да съм. Защото майка ми ще ме убие просто. А, фак, ти си жива, бе, брат. Нали я убих така. Гучи гейн, гучи гейн. Сега ще видим къде ще скочи, оп. Но скучи на майна си Райна. Нищо не направи. Така, справата. Имаме справа, който трябва да убием. Справата е най... Не знам какъв си герой. Там смисъл всички анимета за Brawl Stars и някакви там всички анимации за Brawl Stars. Чу TV, любовни и всеки така. Смисъл справата е едно просто човече. Нищо повече. О, ще направих една огромна грешка. Добре, тук е загуба, тук е загуба. Просто няма какво друго да стане. Дори да ги убиеме. Аз ще ги водиме за малко и после ще ги победат. Смисъл няма какво стане. Да, губиме. Очевадно. Някакво момиче е така в занимаваната. Просто аз преписвам от един печаг и той... Я само... Очевадно е, че преписваш. На мама ти. Фак, нанито, бе, брат, къде си, бе, брат, ти, бе, мама ти, те, бе. Тука няма просто какво да става, смисъл, тука сме мъртви. Губиме, губиме, няма как да само обръщалка. Няма как. Бак. Аз си Люба. Кинг, бака. Не, брат. Си Любака. Бака. Бака. Факинг бака. Бака. You're the fucking baka, ей! Бро, ти си fucking baka. Тук нямаш какво остане. Аха, добре. Ако я нямаше тази тъпа пайпер, да сме спечелили. От другия пайпер обаче. И чакаме сега зареди, да зареди. Надявам се да се чува нещо на видеото. След малко спираме. Да. Добре. Хора, утре също, същия епизод също ще играем от този акаунт като цяло, защото трябва да си минаме тия мисии. Ще минаваме, ще играем докато не си минаме мисиите от този акаунт, за да има анбоксинг в... Добре, 10 епизод ще има анбоксинг. Абе като събера много кутии и директно анбоксвам всичко това на видео. От всички акаунти. Нали, ако имам време. Но то ще имам време, това не е TikTok. Така че да. Добре, те нямат Piper, което е, но имат Colt. Но имат Colt и Bull и Rose, което е добро. Това имат целият отбор. Но да, поне нямат Piper, която да ни кемпи от тях, да брат. Те с Bull направи голяма грешка да се фърли тук. Би един от нашите, обаче... Нещо нямам стега на тактиката. Хоп. Сте свак бойс. Розата е на много малко. Да, умира Розата, аз умирам, Колта скоро ще умре. Будим ги само с една. И
и общо взето убил го то. Педал. Чакал, както искате го наричате. Бягам от това, защото розата ще ме разкемпи. Размърца фуци, както искате го наричате, но ще ме смачка просто. Така, убивам, добре, не убиваме, но стреляме на розата там. Като мисля, че никой не вижда тя голос, нали? И всичко, всъщност, е голяма грешка. И аз съм голяма грешка! О, добре, розата е тъпа. Розата е тъпа, продължава да си още тъпа. Да не знам как да се игра с роза. Са, аз качам при Бо, като е най-голямата ми грешка. О, шит! Добре, убихме я и това е... Гейм, са, кой е стар плеера? Кой не знае. Моля? Добре. 8 копии. 250, първа мисия мината. За, продължаваме от късощи имаме мисии, като късощи. Така, добре. Продължаваме докато не минеме тези мисийки. И да, поне да се опитаме. И може би само една ще оставиме. Сега този кавър ще ми загуби едни 10 секунди, защото е тъп и не мога да цъкне плейгайн и не е. Но макефи, когато някой каже, аз няма да дам реди. На втората секунда и буквално ми отнял 8 секунди, за да го чакам. Ола. Решавай, смисъл. Бързи рефлекси. Майка ти нещо влезе на стата. Окей, просто директно кажи и хит, нали брат? И това е смисъл. Какво те чакам. Така, добре. О, фак! What the fuck, boys? Добре, добре, добре. Там, тя то го стънва почти. Да, то го стънва. Така, нитата е мъртва. Дарил е мъртъв. Почти мъртъв! Фак! Добре, уби го. За, нитата... Ей, не успях аз. Така, както е. Джакито е мъртво. Туш от мене. На тепиха. Влягаш на тепиха. След като нитата нацепена от мене. Ме убиха. По-точно нитата ме уби. Така, аз за най-доброто тумакаши, защото да. 8 на 16 за нас. Със звезди. Майка ти деба. Така, добре. У нас е звездата, мамата му. Та, има един... Добре, както това не ме го казвам, това е тайна. Това е тайна за обществото. Което никой не трябва да знае. Не трябва да го знаете. Да, да, да. Така. Не сте ми никакви, за да го знаете. Нак си също той гледа със сигурност, защото не е виждал от мене вида от половин година, като мършавял куче, което е наяло. Като ми види новия клип и просто ще го гледа, затова знам. Аз и ти не трябва да чуш да тайна свързана с Веско. Не, да, само той знае Веско. От всички, които ме гледат. Да, може би не, може би колко ще гледа. Колко я знае та тайна? Свързана с YouTube канала му. На Веско. Tune of the power. Оп, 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 оп. Вижте какво става тук, вижте. Как ги чакръчкам. Айде, уп, оп. Остана, ботки. Минахме мисика. О, е, още малко, още малко, хора, още малко, бака. Колко минути снимам? Гледате, снимам 13 минути, това ще се качи. Не знам кога. Бато старство си забрал паса, майка ти деба. Така, но няма кого на ръръв, сигурно. Да, а фак, фак, е опримката. Добре, взехме звездата, аз съм най-доброто томакаши. Оф, о, добре. Така, на нашия трябва нещо да направи там по въпроса. Така, не успех да оцеля Джакито. Джакито е било на това място, което съм я целил, така че имам просто играта трашка и не разбира, че целя врат, защото имам бърз и рефлекси, повече от робот, машина, каквото искате там, го наричате, но по-бърз и рефлекси имам. Така, оп, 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 мама деба, за нищо. Така, добре, Барлито е детка от мене, да, аз съм имам бърз и рефлекси, но на 15 за мен. За мен, само за мен, не за моят отбор, само за мен, да. Да, нашето лоу не умря, защото е иллюминат от удара на Барли. Само иллюминатите като наш отбор знаят как са прави той нещо. Барлито тук ми стреля на либерата, наби ми и половината да им, защото е парен. Брол Старс, аз тук говоря като най-доброто макаши брат. Джакито ми влиза отвътре. Това е най-добрия рап в света. Така, майка му.
Това трябва да го гледа целият клас, защото иначе не знам. Ама то половината клас са идиоти, така че. А, мамо деба, какво са тук? Раба майка ти деба интернет. Тук има някой, не знам. А, добре, стънахме и на крува. Така, добре, тук, добре, с нула трябва да завършим. Буквално трябва да направим бруто марсиански рекорд на Brawl Stars. Така, деба, деба, бегай. Бегай, run fucking game. Добре, и сега някакво барлито ми влиза от едно в едно и смисъл 9. Така, аз тук скачам и... А, фак, барлито! И барлито ме убива. А, не, не, не ме убива, аз съм иллюминат. А, така, чакаме. Лоу, той убива, аз убивам. Не, майка ти деба. Вземи кила и готово. Минавам още една мисия сигурно. Не, след две игри ще... Не, всъщност не знам след колко игри ще минам. Добре. Трябва да даме реплей агайн, за да мога да мина още малко от Плеяган мисията, след като след тази победа си минавам мисията за 250 на Баунти, минавам мисиите на Баунти, след като отивам на шоудаун с някой герой да играя, за да мина Плеягайновете и така. И ще минаме още миси в някой друг епизод и може би като събера много кутийки от всичките акаунти, ще ги анбоксаме, това го казвам за 8 път. Както една, това никога не го интереса. Карла е ботка. Където се наваря на Пайпер отдалече. Така. Да чуете хубаво. Няма микрофон, с който съжалявам. Може да чуете някакви изрудски звуци. Така съм, аз съм така екзорсист на Бростър с брат. Играем ня. 24/7, затова сме с откраднати акаунти 3, както и това не се брои. Да. Добре, аз съм Иллюминат, на 41 останах, майка му да бъбъгам при супера на Пени. Те всички са дали play again, добре, това е добре. Сега не всички дават unplay again, аз съм бат майка ти деба. Така, сега няма какво да давам play again, защото буквално отивам на шода. А може и да дам play again, не знам. Така, тук пускам супера, удряте две бомбички от моята майка ти деба, вземем кила. Така, добре, тук на добрия рап, най-доброто Томакаши. Тренирам за на доброто Томакаши час 2. Сезон 2, сезон 3, сезон 4, нали аз там да бъда. Между всички сезони, вижте ни на всички тук. Предния брунта, брат, мама, деба, бегаме тук на 37-та секунда, сме с 35 звезди, всички по максимум, с тия са 0, защото са ботки като не знам кой, като Декс, като Нинджа, като Чая, като всички, брат. Само съм на доброто Томакаш тук и още е 0 там най-доброто Томакаш, може би Вили, Вили не знам. Не знам, че на YouTube, не знам, че си ни умира. Така, добре, тук вече преграхна тук, нали, брат, нямам вода в гърлото, моля, нямам бензин в гърлото, мама обдеба нитата, сега ще им нафарми тук сигурно 5 звезди, брат. Добре, скачам на първата секунда останала. Така, добре, 8 купи. Така, минаваме тук и взимаме колко? Взимаме 40 купи, мама обдеба, 908, майко 3 тайра. Така, добре, взимаме нищо, взимаме 50 стинки, да си ги взимаме тия 50 стинки, няма за какво, благодаря ти, отиваме на дуло, на дуло ще играме на браво, ще играме с колко трябва виеме, браво бабо, така, тук играме с Розата, защото съм най-доброто Томакаши в играта, брат, тя имаме мисия за нея, така, добре, че с тия 50 стинки ми помогнаха за нищо, както и да, имам видео от 18 минути, т.е. 20 минути ще се протече това видео сигурно. Така, защото... Абе, просто още две игри. Още две игри трябва да направим тук, за да може си мина още една мисия и така да отключа още един поне един тар. Да. Така съм. Тук чакаме са. Трябва да си купам Brawl Pass, ама няма се да стане. Така. За много доброто дума каже. И също отваряме кутия на края на епизод, защото е краден акаунт и той като види, ще го отвори, ще му е бъл мамата. Така, тук си пускаме паура и сме някакво най-доброто Томакаши и така това нищо не направи, това нищо не направи, това нищо не направи, мама ти деба обиме. Така, нашия Буб просто стои кемпи и нищо не направи, така нашия Макс е добър. Така, сега ще вкараме гол, брат, и ще сме най-доброто Томакаши. Така, взеха ни топката може би, Буа, моля са Буа. Макс е нещо прави там, грешно. Сега Буа ще се навре при всички. Това му е лога като дявол и ще умре и топката ще отиде в намайна си Райна. И вие ще ни вкарат гол. Така, както е. Сега той ако не подаде, ще го призна за най-голям минут. 2-20, 2-21, 2-27, 2-28.
Така скарвам, защото съм на доброто домакаше, тия нещо отидоха там. Така са, ако ги бием с един кош, съм на доброто домакаше, но не е слабото домакаше. Така че трябва да ги бием с два кожа, защото така животно. Ще ходим на море, у мене са, след няколко месеца. Бойка, бойка, биляк. Така, добре. Сега ако някой влезе в стата, ще го убия, защото правя най-добрия раб в света. Преграхнах. Така, лолото. Имах шанс да вкарам. Да, аз обаче. Не, някой друг. Сега, ние се спалваме, Була нещо прави там. Добре, Була, Була, Була. Така, Була трябва вкарам. Була трябва вкарам. Була, Була. Була убива. Аз взем топката. Защото съм най-добро от това. Имам сито. Перфектно. И замаха да вкарам неговата мама, мадон ми зие супер. Така, добре, топката, там каквото иде. Да, убиваме Макса, убиваме Макса. Трябва да им вкараме, трябва да им вкараме брат. Това Макс, нали, брат, тук с три супер брат и на баба ми трънка спагетите дял. Това лютеница брат, брат, някакви чушки брат, тук и той бизи не ведела, брат, да, майка ти деп. Ото ще ще си вкарам. Кош и аз вкарвам. И съм стар плеер. Иначе ги убивам. Така. Мига правим още едно плеерганче. Правим плеерганче. Трябва ни плеерган. И да. На доброто томакаш съм с най-добрия раб. Така. Са. Чакаме тия да дадат реди и ще се видим след малко. Всички са на център. А как добре почнахме? Той на дава реди. Той се отказвам 5 секунди. Отнеми 5 секунди. Я го чакам и да песам тропе. Така чакаме се. Тръгваме така на бунта. Майка ти. Мика ти. А ти имат Едгар, така ли да ти е майката? Използваш фри Едгар. А на колта колко е мазан. Опа, малко го прецаках на шаколт. Едгара е мъртъв. Така, Едгара си пусва супер на мама му. Така, тук ни гълват. Това е, че минаваме поне малко от месията ни. За най-доброто тубакаши, брат. А ти ни вкарват, защото сме тупи. Така. Сега ни ме гарантирам още един коуд. Гол, защото този коуд си спусна супер точно там, където не трябваше. Така сега. Подаваме на никой. Супер не. Супер мама ти деба. Така. На ел примата. Взимаме му топката. И подаваме на Едгара. Който... И спуска! Най-добрия гол в света, брат. Добре. Продължаваме. Мама ти деба. Няма да. Опа. Мама ти как за топка. А, то му добър вратар, бе. Изгара добър вратар. Айде, бе! Кой ги би, бе? Ми аз разбира се. Ще дигаме розата. Така. Добре, отваряме колко? Два бигбокса. И какво се пада? Първия нищо, втория дай нещо. Дай нещо. Просто молят се за най-добрия рапа.